Вие слушате Гласът на Капитал. Седмичен подкаст, в който журналистите от Капитал разказват интересни истории от седмицата в дълбочина, с контекст и анализ. И в който търсим мнения от експерти от света на политиката, икономиката или бизнеса за важните въпроси на нашето време. Здравейте, вие слушате Гласът на Капитал, с мен Нина Сантова. Тази седмица светът постигна историческо споразумение по време на климатичната среща на върха КОП в Дубай. Близо 200 държави се споразумяха да започнат да намаляват глобалното потребление на изкопаеми горива. Това не е още ангажимент за пълен отказ от тях до 2050 година, но беше разчетено като голям успех от една страна, защото до сега никога не се говореше конкретно за отказ от газа и от петрола, но от друга страна все пак остана въпроса дали и как реално ще се случи това. Другата важна новина е, че за първи път България взе участие в климатичната конференция, подкрепи премахването на изкопаемите горива и реши да представи постиженията на бизнеса, както и на науката, общините и така нататък. В този подкаст ще си говорим защо е важно това решение за света, как подхожда бизнесът към него, какви са очакванията, как се представи България като за първи път. Разговаряме с редакторката Ани Коджаиванова, която всъщност беше и на живо да следи срещата в Дубай и ще разкаже своите впечатления от там. И с редактора Свят Кирил Кирчев, който ще обясни повече за самото споразумение и за неговия ефект. Здравейте! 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 Да започнем от това, какво представлява тъй нареченото КОП? От кога се провежда, кой участва, важно ли, защо е важно, просто някаква формалност ли е? Какво представлява, от кога съществува? КОП всъщност е срещата на върха за промените в климата на ООН. 28-о издание тази година, т.е. тази среща датира от преди вече повече от 28 години реално, защото има и някакви паузи в провеждането ѝ. Тоест ние от повече от 30 години света мисли как да противодейства на климатичните промени. Важно е, защото срещата е на ООН. Това означава, че когато нещо се договори там, държавите имат правно задължение да спазват тези договорки. И това гарантира, че целият свят ще се движи в посоката, която е решено, а не просто да поемаш някакво празно обещание и да не правиш нищо. Много интересно, че за първи път България все пак взе участие. Какво този път ни накара да се включим в това нещо? Да сме съучастници в промяна? Ами, честно казано, по-интересният въпрос е защо не сме се включили до сега. Да. Това е някаква, не знам, може би типична българска пасивност. Вероятно сме залагали на европейската позиция от когато сме били член на 2007 година. Да, самите преговори Европейската комисия ги води от името на целия Европейски съюз, т.е. отделните държави изпращат само технически експерти, които да следят за подробностите. Но отделно в последните години тези конференции се превръщат така в малко по-големи и динамични събития, т.е. има нещо като експо част, където всяка държава или дори отделни компании могат да покажат някакви постижения. И ето там ние участвахме за първи път. И по думите на всички участници, това е било много полезно и голям успех за България, защото реално можеш да покажеш от една страна на света, че и ти правиш нещо и имаш някакъв напредък в зелените политики, в зелените практики в бизнеса. И от друга страна самите компании се чувстват някак като част от нещо голямо, глобално, като едно движение, не е просто така откъснати в собственото си балонче. И това е важно за самочувствието и за бъдещите планове на компаниите. В какво се изразява участието на дадена държава? Какво правихме ние там? Ами, това на практика са... Значи ние за 10 дни сме провели над 20 събития във въпросния павилион. Павилионът представлява едно така голямо помещение в сграда и всяка страна има собствена програма, която обявява. И така през дните тъкат в определени часове, дискусии, срещи, презентации, журналисти и други гости от други държави могат да се позаинтересуват и да дойдат и да слушат тези презентации. Някои от събитията бяха наистина доста добре посетени, а особено тези, в които имаше международно участие, разбираемо, привличат и
най-много посетители и външни наблюдатели, но така беше приятно да се види как в някакви моменти целият павилион беше пълен, дори препълнен. Да, но ми се ще да разкажеш още впечатления, как изглежда сами форум, така като гледам снимките, но да. Грандиозно събитие да. Дава представа. Да, грандиозно събитие, наистина, и самото място е грандиозно. Дубай Експо е с размерите на малък град. Буквално не преувеличавам, пресичането му отнема повече от половин час от край до край. Това е място, което е построено съвсем наскоро за Експо 2020, мисля. Да, впечатляващо. По средата се намира емблематичната сфера, която е огромен купол, мултимедиен. Вечер там се прожектираха с 3D мапинг и музика, така много успокояващи мултимедийни спектакли. Общо взето делегатите се събираха отдолу да релаксират и да разпуснат след тежкия ден. Имаше две части. Зелената зона, в която се представяха компании отделни, в няколко много големи палати. И синята зона, където се провеждаха правителствените презентации и съответно вече преговорите в конферентни зали. Всичко това дава знак, че се случва нещо някакси голямо. Но въпросът е какво точно решение беше взето? Има ли ограничения? Няма ли за фосилните горива? Как ще се изпълнява? Кирчо, към теб това? Да, предполагам, че редицата специалисти по темата ще им отнеме време да разберат какво точно беше подписано, какво точно означава това и как то трябва да бъде изпълнено. Но все пак трябва да погледнем първо положително. Самите очаквания преди КОП началото в Дубай не бяха големи. От една страна имахме започналата война между самата Израел, между Хамас и Израел, геополитическо напрежение. Домакините са Обединените арабски емирства, един от най-големите производители на петрол и на газ. Изтече информация преди самата конференция, че се очаква и това се случи, да бъдат сключени от страна на Обединените арабски емирства редица сделки за доставки на фосилни горива. Така че настроението преди КОП не беше оптимистично, но на практика хубавото е, че за първи път на света реши, че е време да мисли в една посока по линия на отказа от въглища, петрол, природен газ, които смятам, че разумните хора няма как да не се съгласят с това, че те са основният фактор за промяната в климата или глобалното затопляне, от което сме свидетели в последните години. И за първи път на практика 200 държави, по-точно 198, се съгласиха, че трябва да мислят в една посока. От една страна имаме САЩ, Европейския съюз, които имаха по-големи очаквания. Вероятно, те не са напълно доволни, но от друга страна имаме и Близък изток, и Китай, които се съгласяват, че няма как следващите 50 или 100 години да се харчат петрола и газа, основно като източници на енергия и горива, със същия темп, както се харчат в момента. Вероятно и малките острови държави, които се предполагат, че ще бъдат пряко първи засегнати от климатичните промени, са най-недоволни от това, което се договори, но пак казвам, това се случва за първи път от 1990 година, когато е проведена първата КОП конференция. Все пак трябва да се има предвид, че това глобално споразумение, това е първата стъпка, макар и малка, която е направена. Следва по-големите стъпки, т.е. действията, които трябва да се предприемат, защото думите под формата на тия много споразумения, които са подписани и са от тези 198 страни, трябва да се превърнат в действия или в дела. Но със сигурност петролните компании, които първите им реакции са положителни за споразумението, няма как да не им светне червената лампичка на менеджмента, че особено в богатите страни, че ще им бъде по-трудно от тук насетне да правят бизнес. Те го усещат това. Големите западни петролни компании, енергийни като цяло, работят в посока по-устойчив енергиен бизнес. Всички знаем това, но със сигурност
по-трудно ще получават финансиране, със сигурност по-трудно ще получават разрешения за добив на нефт и газ. Една идея ще е по-трудно. Но трябва да имаме предвид, че намаляването на зависимостта от изкопаемите горива като цяло ще зависи от това те да бъдат превърнати в неконкурентоспособен източник на енергия или на. Защото развитие свят се опита да налага данъци, Европейския съюз в частност върху замърсителите, опитва се да насочва по-добре субсидиите за чисти енергийни източници, които могат да тласнат още по-напред богатия свят в развитието на по-устойчива енергетика. Проблемът е тук, че по-бедните държави ще се нуждаят от помощ това да се случи и няма какво да си кривиме душата. Тази тема не беше повдигната на конференцията в Дубай, защото става въпрос за изключително голямо финансиране, тъй като географията на добивите на нефт и газ показва, че тя е съсредоточена в развиващи се страни. Развиващи се страни, така да кажем, че при тях управлението е една идея авторитарно, да не използваме по-убедителни квалификации. Но на практика те разполагат с тези запаси огромни количества от нефт и газ и реално те трябва да се откажат от този основен приход, който получават. За да го направят, те трябва да получат помощ. А за да получат помощ, тя може да дойде от развитите страни и според един think tank, Комисията за енергиен преход, да се откажат по-рано от въглищата и от природния газ, ще се изиска богатия свят да финансира този отказ с средства от размера на между 25 и 50 милиарда годишно до края на това десетилетие само, за да могат тези страни по-рано да се откажат от добива на нефт и газ и консумацията за въглища. Така че това е предпоставка за една битка някаква, да се лъжиме от тук нататък. Тоест действията, които трябва да бъдат предприети, не са никак леки. Но в крайна сметка различията трябва да бъдат преодоляни по дипломатически път. Затова са и тези конференции. Следващата година имаме следваща конференция. Така че положителното е, че имаме единомислие да се върви в тази посока, която се случва за първи път. И другата хубава новина е, че пазара все пак работи наистина. Банките, застрахователите, големите компании, те изпреварват всъщност дипломатическите действия и решения. Те много добре знаят как се развива пазара и какво е бъдещето му и някак правят изпреварващи действия, което носи добри резултати. Сега, както и нашия екоминистър отбеляза в разговори с Капитал, преди 10 години не сме предполагали колко бързо ще се развият примерно соларните инсталации, колко рязко ще падне цената и те в момента са ужасно достъпни. Mm-hmm. Така че в момента, в който светът върви заедно към една посока, нещата се ускоряват. И да, това не е тоталното решение. Трябват още много други неща да се случат, но има и по-позитивен ъгъл все пак. Да, сигурност, част от този разговор минава и през алтернативите. На мен лично ми е интересно, понеже България така е решила да заложи на показване на постигнатото към момента. И по-активни са били компаниите, имало е представители на различни сектори там. При нас, например, е огромен въпросът за въглищните региони, да. Какво казаха там за това? Да, дискусията за въглищните региони беше една от най-ключовите и най-посещаваните и така привлече доста сериозен интерес. Сега в България въглищата са политическа дъвка. Ние тук ги ползваме за вътрешна употреба, за политическо противопоставяне, да. Но всъщност истината е, че няма път назад. Въглищата са бита карта и точка по въпрос. Ето и ясно и вижда се и от сегашните отчети на предприятията. Там каква огромна загуба трупат, при това все още не е забранено. Нали? Самите въглища не са забранени. Но той самия пазар ги изхвърля от играта. Но всички тези предприятия там, те са актив. И истината е, че никой не иска да хвърля този актив на буклука. Нали? Това е инфраструктура, това са инвестиции за милиони, много хора и работни места. И те трябва да бъдат запазени. Така че целта е просто въглишните тецове, примерно, да бъдат трансформирани в производители на чиста енергия.
Един от главните гости на тази дискусия беше вице-президента на AES Corporation, Хуан Рубиоло. Това са собствениците на една от така наречените американски централи в Марица Исток, AES Гълъбово, ТЕЦ Гълъбово. И той сподели, че вече работят по своя план с какво да заменят въглищата в тази централа. И до година, година и половина ще могат да предложат на правителството новия си план. Единият вариант е да преминат на биомаса, другия е пелети от отпадъци, буквално компресирани отпадъци, което е един вид кръгова икономика. И третия вариант е така модерно технологичен, разтопена сол, която се използва за съхранение на енергия, акумулиране през деня и отдаване вечер. На практика това е една голяма батерия. Доста интересна технология. Така че, да, ето, в смисъл има начин. Не е нужно това предприятие да бъде затворено и хората освободени. Просто ще бъде трансформирано в нещо по-добро и по-полезно. И можем да направим в този ред на мисли разказа на Ани, сравнение между инициативността на частната компания и, грубо казано, съпротивата в държавната компания, който показва, че частният капитал, който все пак се стреми да направи печалба, винаги ще предложи варианти това да се случи. Докато държавата, която се храни от данъците на данъкоплатците, не може да вземе кардиналното решение да каже, да, този наш актив държавен, смятаме, че няма да ни е нужен поради очевадни причини и да вземе окончателно решение. Защото всички тия неща, които ги предлагат американската компания, дали не е възможно да предложи и българската държава за развитието на българските държавни енергийни мощности въглишни? Възможно е, но е въпрос на икономическо, а не толкова на популистско-политическо решение. В страната от доста време има и политическа криза и правителства се сменят през половин година. Това въобще не помага за взимането на подобни устойчиви решения, което е голям проблем. А като си говорим за противопоставяне, как самото решение се прие от по-замърсяващите, от Саудитска Арабия, от Китай, които разчитат в голяма степен на това, което се предприеме да се забрани. И от еколозите също така е интересно. Няколко дни преди самото споразумение да бъде постигнато, беше ясно, че Саудитска Арабия е основният двигател на съпротивата, като лидер на ОПЕК и ОПЕК плюс основните производители, износители на петрол в света. Тук включваме Иран, включваме Русия като съпротива. Но самият факт, че все пак те са се съгласили да подпишат това споразумение, показва, че посоката на мислене е важна. Голямата разлика между енергийния бизнес, да го наречем като цяло в света, че САЩ и Европейския съюз, основните компании са частни. Както я не даде примера с AES, там се мисли как да бъде защитен интереса на инвеститора, т.е. акционера в тази компания и тя да продължи да бъде успешна. След като не можем да продължаваме да печелим толкова много от въглища и петрол, макар че в краткосрочен план вероятно това ще продължи, да не оставаме с впечатление, че от 1 януари ситуацията кардинално ще се промени. Но тук говорим за споразумение с хоризонт 2050 година и всяка година от тук насетне ще имаме отново конференция климатична, на която нещата ще се изчистват и действията ще бъдат по-кардинални. Та тези западни компании, защитавайки интереса на инвеститорите в тях, те се стремят да продължават да бъдат печеливши. И са стигнали до извода, че трябва да се инвестира в ВИ и започват да го правят, макар и с малки стъпки. Но виждаме, че това се случва. Докато в, както казах по-рано, развиващи се страни, които държат основните производствени мощности за находища за нефт и газ, решенията трябва да дойдат от правителствата. Там собствеността е държавна. Целият Близък Изток, целият Китай, собствеността на тези енергийни гиганти е реално държавна. Което означава, че ще се повторя. Те трябва да се лишат от основен приход, който обаче трябва да бъде заместен. Нали? Самата Саудитска Арабия с Мохамед бин Салман, който е престолонаследника, реален управител и ръководител на страната, нали? Тя предприема стъпки към намаляване зависимостта си от нефта и газа. Той е напълно наясно, че това ще се случи. Не случайно изграждат огромен град Неон, ако не се лъжа, в Саудитска Арабия, който да бъде
еталон за, нали, енергийно чисто потребление. Чисто потребление. Така че случват се нещата и въпросът е скоростта. Скоростта, с която ще се случват. Сега, ако конкретно говорим за тази и следващата година, данните на Global Carbon Project показват, че тази година емисиите ще бъдат увеличени. Това са фактите. С мъничко все пак. Да, с мъничко. Нали? Не звучи малко, се малко над процент, но, нали, тренда все още е, да, нали, нагоре. И кои са държавите с най-голямо нарастване? Индия и Китай. И те казват, нали, че мислят в тази посока, но продължават, тъй като самата икономика има нужда от тази енергия. Защото тяхната теза е, че след като развития свят е цапал столетия наред, за да стигне до това си развитие, защо не вземе да плати едно обезщетение за цапането, което е направил, за да стигне до това състояние? Разбира се, западния свят не желая да плати за тези нанесени щети, да, на климата за времето в исторически план, но със сигурност трябва да плати от тук нататък. В противен случай ще станат по-трудни нещата, но самия факт, че има такова споразумение, а освен това, което се договориха за горивата, фосилните горива, е важно да се има предвид, че те се договориха да, ако не бъркам, да отроят производството на ВЕИ, енергия от ВЕИ. Да, да. Което е... Макар и не е като задължителен, да, ангажимент, но така пожелателна. Пак е важно нещо. Както има решение да се рязко увеличи енергийната ефективност. Така че това нещо, ако започне да се изпълнява, логиката подсказва, че консумацията на фосилни горива, тренда ще се обърне. Разбира се, той започва да се променя в Запад, Европейски съюз и Съединените щати, където аз казах, страните, които цапат повече, изхвърлят повече емисии, но на практика САЩ и ЕС емисиите намаляват. Това е хубаво. Добре, аз си го представям така, че всяка година може би трябва да има някакво надграждане на поставените цели, да се направи равносметка. Какво може да очакваме в следващата година? Разбира се. Хубавото на КОП всъщност е, че това не е едно събитие. Официалният КОП е една грамадна конференция, но за да се стигне до нея, през цялата година се случват десетки, даже стотици, ако се не лъжа, отделни събития, на които се договарят конкретни политики. Тоест това, което се случи тази година, за него е работено през цялата година, за да бъде подписано това споразумение в Дубай. Така че още от днес, вероятно, или от утре, започват нови преговори, нови договорки, така че до година в Азербайджан ще бъде събитието. В Баку ще бъде работено за надграждане на всичко това по всички възможни линии. И България, може би, също ще трябва да се подготви, да, отново. Поне за момента настоящото правителство вижда ползи от участието на България на климатичната конференция и със сигурност би искало да участва и до година, ако все още има правителство или поне това правителство до година. Тук е един малко по-сложен и пеперлив въпрос, но да, всъщност... Екоминистъра Юлиан Попов със сигурност сподели, че би искал да се представим дори още по-мащабно, не само с бизнес постижения, но и самите институции да бъдат по-активно представени, университети, научни постижения. Всъщност на нас малко ни липсва самочувствие, но имаме какво да кажем и да покажем. Да. Винаги е добре да си на такъв форум, според мен, защото решенията се вземат на него. Сега трудно е да си мислиме, че Европейския съюз като такъв може да наложи глобално решение. Нали? Виждаме, че не се получава. Европейския съюз опита да въведе въглероден данък. Трудно се преглъща от трети страни. Евентуално ще има контраданък въведен от тях за европейския бизнес. Така че на този форум, който се събира 200 държави, шанса да се постигне някакво споразумение позитивно е много по-голям, отколкото ние се договориме в Югоизточна Европа да направим това или в Европейския съюз да направим това. Нали? Затова е силата на такъв тип конференции, че се събират всички, както каза Ани в началото на разговора, подписайки се под всяко едно споразумение, ти поемаш ангажимент това нещо да го изпълняваш. Понеже си член все пак на ООН. Нали? Ако вече не смяташ да го изпълняваш ефективно да подписваш споразумение, това е вече тема на друг разговор. Да, важно е, за да няма движение на две скорости. И без споразумение Европа, САЩ и другите по-развити икономики могат да правят постъпки към по-чиста икономика, но ако другата половина от света
не прави нищо и продължава да копае и да гори изкопаеми горива, ефектът ще бъде, айде ако не е никакъв, поне два пъти по-малък, да не говорим за икономическия ефект. Дали, развития свят инвестира доста средства в скъпи нови технологии, докато останалата част от света... Самите споразумения ще дадат и модели за бъдещо финансиране в енергетиката, след като и изискване, които се поставят от страна на инвеститорите към енергийните компании, по какъв начин да бъдат финансирани и дали се заслужава да се продължи да се инвестира в фусилни горива със същата скорост. И ще стимулира в развиващите страни държавите да предприемат мерки, свързани с... Все пак става въпрос и за здраве на хората, нали? Ние си говорим за бизнес и геополитика, но някакси странно остава на страна темата с условията на работа в развиващи се страни в сферата на енергетиката. Нали? И не само сферата на енергетиката, едно от най-така впечатляващите неща, които може да преживее човек на тази конференция, да чуе наистина как най-засегнатите нации говорят за проблемите си. Примерно малките африкански държави, островни държави. Това са хора, които буквално вече живота им е застрашен. Нали? Ако световния океан се покачи с няколко сантиметра, те ще бъдат заляти. Те буквално се борят за оцеляването си и това много личи и много емоционално е всичко, когато те говорят така настръхваш. И самия Персийски залив на практика е засегнат от климатичните промени, но доколкото те се управляват недемократично, този разговор става на заден план. Докато, примерно, малката островна държава Тувалу, което се смята, че ще бъде най от първите засегнати, подписа съвсем наскоро споразумение с Австралия за първите в света издаване на климатични визи, което означава, че ако се случи така, че тази островна държава да изчезне, австралийците ще бъдат ангажирани да им предоставят на населението на Тувало климатична виза, се преместят да живеят там. Да. Ами, много ще се радвам след една година, примерно, когато е следващия форум, да проследим и наистина някакви конкретни действия, да видим дали ще има изпълнение. Много ви благодаря за отделеното време днес и за хубавия разговор. И ние благодарим. Чао, чао. Ако този епизод ви е харесал и искате да слушате новите епизоди веднага, щом излязат, абонирайте се за Гласът на Капитал в Apple Podcasts, Google Podcasts или Spotify. Обратна връзка може да ни изпращате на podcasts@capital.bg или в познатите ви профили на Капитал във Facebook и Twitter. Музиката, която чувате в този подкаст, е написана от композитора Петра Дондаков специално за Капитал, а епизодът монтира Тихомир Колев.